Тренировките по водна аеробика от няколко години се практикуват и в Шумен, като заниманията се провеждат в басейна на военното училище. Треньор Анелия Стаменова казва, че водната аеробика дава възможност за добра физическа форма, без прекомерно натоварване на ставите. Водната аеробика вече, може би около 6 години, се провежда в Шумен, в периода, в който военното училище е отворено за външни посетители. Искам да кажа, военния спортен клуб работи за външни посетители. И реално аз преди доста време бях обявила кои хора могат да идват. Няма възрастова група и просто трябва да са зрели хора. Могат да идват и хора с наднормено тегло, хора с ставни проблеми, гръбначни проблеми, дископатии, дискови херни, както хора с проблеми, така и здрави хора. Комбинацията от интензивни, плавни и умерени движения и изпълняването на упражнения във водата е равно на релаксираща обстановка и повишаване на тонуса. На първо място се забавляваме. Това е една от основните причини, поради които идват хората толкова години при мен. Забавляваме се. Освен това и успяваме да тренираме неща, които по принцип в ежедневието си тези хора, част от тях не могат. Реално действа като рехабилитация. Предимството на водната аеробика е именно работата във вода. А освен групови занимания, този тренировачен похват е подходящ и за индивидуална работа. Разликата между това, което е във вода и навън, едни и същи неща могат да се правят и на двете места. Но част от тежестта на тялото, 70% я поема водата. В този случай ние не товарим ставите, не товарим по никакъв начин гръбначния стълб, не товарим двигателния апарат на тялото и оттам вече става по-лесно и по-щадящо. Ползите, смея да кажа, че са повдигане на тонуса, едно много добро настроение, което създава. Ползите, казват част от хората, които идват, че изчезва целулита с времето, самата вода действа като масажираща функция, съответно действа по този начин, отделно смъкват килограми, но все пак не може само да разчитаме на това, трябва да си имаме и допълнителни упражнения. Основните предимства на водната аеробика са увеличаване горенето на калории и то с лека натовареност. Увеличава увереността, подобрява психическото и физическото здраве и всичко това при изпълнение на упражнение по забавен начин.